Здравейте! Това е още една част от видеоинструкциите на AutoDoc за смяна на авточасти. Не пропускайте новите ни интересни видеоклипове. Само не забравяйте, кликнете на бутона Абонирай се и на иконката с камбанка. Ние ще постваме нови клипове всяка седмица. За повече информация, вижте описанието под видеото. Вижте описанието по-долу за линкове към нашия интернет-магазин, откъдето можете да купите резервните части. Заинтересовани сте от продукта, ще намерите всички линкове в описанието. Помогнете ни да станем по-добри. Оставете ни коментари.
благодарим, че гледахте. Кажете ни в коментарите дали това видео беше полезно. Следвайте страниците ни в социалните мрежи. Ние сме в Instagram, Facebook и Twitter. Всички линкове са в описанието.